След Мария Петрова светът заговори отново за България и качествата на нейните гимнастички по повод една технична фурия. Симона Пейчева – истинско олицетворение на съвременната гимнастика. На 16 години в Мадрид през 2001 тя стана световна вице-шампионка в многобоя и спечели 3 златни медала на отделните уреди. Тя е, смея да кажа, първата птица от едно трето поколение, което ще достави много радост на българската общественост и на всички тези хора, които си спомнят с умиление за годините, в които бързаха да се приберат от работа, за да не пропуснат европейско или световно първенство. Някак си тя е първата от това поколение, което вече има шанса да възвърне самочувствието и да възвърне това силно усещане за идентичност, за национална гордост, това, което правиха гимнастичките от изминалите 2 златни поколения. Елизабет Паисиева, за която сега предричам, че ще е следващата, която ще печели европейски и световни медали, развива се великолепно.